политическата власт в икономическа, която може да се наследява. Тоест, това е механизма в България. Децата на висшата номенклатура осребриха позициите политическите, отидоха в едно много тясно съглашателство с външни и вътрешни сили и успяха да трансформират своята политическа власт в икономическа, която вече се наследява. Ето това е разковничето на целият преход. Професор Попов, вие сте автор на програма, назована, цитирам, «Изход от кризите и траен просперитет». Да разбирам ли, че предлагате трети път за спасение и че той не е китайския, за който също ще поговорим, може би, по-нататък. Накратко, развийте постановките на вашата програма. 2 минути, ако обичате. Добър ден на всички зрители. Малко трудно една програма... Ще продължим нататък. Само в три точки ги кажете. За какво става въпрос? Първо става дума за изграждане на икономика на иновационни релси, което е единственото ни спасение и изход от кризата. И това е фактически същността на програмата, която съм изготвил. Второто, че тя няма нищо общо с китайския модел на развитие и на изграждане на икономиката, особено по отношение на опазването на околната среда. Но там иновациите също са присъстват в китайския модел. Да, но Китай допуска много голяма грешка по отношение на опазване на околната среда. Да, това е вече друга тема. Кажете по-нататък, вие предлагате и еко-икономически модел. Как го виждате вие? Това са 5 проекта, които са свързани с усъвършенстване. Основният проект е свързан с усъвършенстване управлението на икономиката. През милиони канали и каналчета изтичат материални средства. Зле се използва и интелектуалния потенциал на нацията, и световния положителен опит, и благоприятните природни дадености на страната. Чрез иновации всичко това, за което казах, всички тези резерви могат да се въведат в действие. И ако това се направи, ето и изход от кризата. Фактически, това, което учените, стотици наши чужди учени потвърдиха, е, че ако тези проекти се използват, ето това са част от стотиците мнения и оценки, които се дадоха за тези проекти. Да, задръжте ги така, но не се виждат. Добре, както и да е. Сега, вие казахте, че 5 министерства, много политици, синдикати... Депутати, академици, професори ви подкрепят. Защо не се пише и говори публично за тези перспективи, ако са безспорни? В момента цялото общество застана за тези проекти. Фактически направи се едно предложение до телевизията да се даде гласност на тези проекти, до Българска национална телевизия, като в това предложение се включиха 6 министерства... Добре, това е ясно. Кажете сега, вижте сега какво аз, тъй като... Да. Следа и другите така институции, които говорят в този стил, самия Европейски съюз в момента залага точно на иновациите, на научната и развойна дейност и отделя 54 милиарда евро годишно. Ние получаваме ли нещо от тези проекти за сега или само се говори? Имаме ли програми за това? Ние фактически нищо сериозно не предлагаме в Европейския съюз и за това не получаваме почти нищо. Получаваме трохите от милиардите, които Европейския съюз предлага. А за това, че нещата са отишли много напред, говори и че получих писмо от Европейската комисия, от което е видно, че ще ми се даде възможност да изнеса доклад, посветен на икономическата криза на европейско равнище. Между другото, господин Вучков, еко-икономическото чудо България е била такава, и то преди 70 години, когато нейните продукти са били приемани от цяла Европа. Сега много се говори за генно модифицираните организми и то се оказва, че те не са чак толкова фатални, но за африканските, азиатските страни, където там хората умират от глад, милиони умират от глад. А България, ако запази тази еко-атмосфера, за която толкова се говори, тази чистота на природата, може да печели, игра на думи, милиони от производството на такива еко-храни. Смятате ли, че това е нашия път, както намеква и господин професор, всъщност? Прав сте, господин Солаков. Би трябвало да има един разумен баланс между индустриализация, промишленост, търговия, туризъм и
една благодатна за живот, ползотворна среда. Околна среда. Тоя баланс, мисля, трудно се постига и той би трябвало да бъде в ръцете на експертите. Нямам претенцията да се чувствам компетентен във всичко. В конкретика не бих могъл да взема нашата научна отношение. Общност няма ли нещо, което да, така, да опровергае така, зловещите ГМО, както ги наричат, и да покаже, че българите, Българската академия на науките може да има вклад в, тази неща, в тези неща и да помогне на третия свят да избегне глада? Разбира се, че в обществото... Защо тогава се съпротивляваме толкова? Вижте, основните дебати трябва да бъдат в парламента и там различни политически сили са си казали своите становища. В крайна сметка, нека да изчакаме бъдещето и живота да реши на коя страна да застанем. Но пак казвам, трябва да има един разумен баланс. Не е възможно да се мятаме от крайност в крайност. Но ето вижте какво казват сега. Европа отделя огромни пари за иновации. Господин професора твърди, че това е нашия път. Подкрепя го голяма общност и в същото време никакви планове, никакви проекти. Защо така се получава, господин професоре? Къде е според вас грешката? Грешката е в порочните механизми на управление. Така, ето нормалното... да стигнем на най-важно. Да. Кажете. Нормалното е, когато има един творски продукт, веднага да има една организация, която да се заинтересува и да го подкрепи. Да създаде условия за неговата реализация, да получи доколкото е ефективен, да го изпрати на тези, които ще го използват и да проконтролира как се използва, какъв е резултата, да осигури възнаграждение морално и материално на автора на продукта и същевременно тя да е пряко заинтересована от продукта. Затова в основата на моята програма залегна създаването на организация, изградена към правителството, която да бъде на пълна стопанска сметка, за да не се бюрократизира, а от друга страна да може да подкрепи хилядите потенциални новатори, които съществуват в страната. Да, и които съществуваха при социализма, ако не се лъжа, и тук се връщаме пак към другаря. Мога ли да ви наричам господин Чакъров, другаря Чакъров? Да, към другаря Чакъров, когато той си спомни, имаше такива звена и към БАН, и към всички така по-големи предприятия, имаше развойни бази, експериментални бюра. Аз си спомням дори, че един обикновен котлостроителен завод имаше експериментална база. Там зетят на Тодор Живков, Любо Стойков, ако не се лъжи ли Стойчев, там се запознаха с Людмила и Сложеника, после няма да забравя. Това са интересни неща. Ето, има. В дето се казваше и поета казваше, че и в индустрията имаше любов тогава. Смятате ли, че това може да се върне тази иновация? Много трудно. България е с разбит стопански профил. На нас ни е осъдено да бъдем обслужващи коридор номер 8. От едната страна мъжете да правят бира, скара бира, от друга страна жените да проституират. Извинявам се за не академичният израз, но европейските чиновници ни определиха такава съдба със съгласието на българските продажни политически сили, които 20 години поставят пред българския над хоризонти. Ще влезем някъде, влизаме в Европа, влизаме в НАТО, влизаме сега в някаква чакалня, ще ли сме да влезем, сето ще ли сме да влезем в някаква еврозона и все някъде хоризонта ни се отмества. В края на кращата ние сме стигнали до унизителното положение да живеем по милостта някакъв чиновник от Брюксел. Ние бяхме една горда държава с наука, с научен потенциал, във всяко зона. Всичко това се заличи. Просто ние трябва да бъдем нас. Не даде да бъдем някаква болница на Европа, някакъв мотел, хотел, нещо такова ни се дава обслужваща функция. Селскостопанска академия разбиха. Най-добрите учени отидоха на Запад. Купиха ги холандски, френски, немски. Мога да дам десетки примери, тъй като им близки хора, които им дадоха бази на Канарските острови да работят, получават най-световни видови хибриди, софтови и така нататък. Значи, от България са изтекли 44% от кадрите с висше образование. Са избягали. 60% от висококвалифицираните кадри са средно висококвалифицирано образование и възможности. Но как виждате вие тази идея на професора Попов да дундуркаме и на така научният гений, както той каза, да го носиме на ръце, да му даваме хубави пари? Българският зъл, завислив нрав, ще допусне ли това според? Независимо, че и комунизъм може да стане, и капитализъм, ние не сме ли си едни и същи? Първо, ние трябва да възстановим от разбитата българска държава. Тая държава да има някакви приоритети и тези приоритети да не се казват влизаме някъде, като влезем някъде ще живеем добре. Това е една илюзия, на която се кърпи 20 години управляваща клас. 20 години казват някъде влизаме. Сега ние имахме огромен ресурс научен, огромен потенциал, бани университет.